Здравейте, приятели! Вече имам ново интро. И както винаги, Люба е при мен. Здравейте! Стига с това, здравейте! Дразниш ме. Да. Така, един кол. Така, си спечем айранчето. И голда, най-важното. Така, слагаме си стиковете и голда. Какво смяташ да правиш с голд? Не знам, сигурно часовник. И обувки, ако искаш, забраня. Не, не ме кефат. Да, макилките и това, нещата са много слаби. Часовник може. Не, ме това, материалите. Да, да, ама часовник мога си направим. Така тия 6 айранс, 5 айранс или 4 беха, не знам колко беха. Айранс изпекоха. Сега слагаме голда и малко кол. Едно кол. Ето златото ми. Моето хубав коз, сладичко, миличко злато. Така. Добре, слагаме си това дърта, кола и... О, заспиваме. Така, надявам се интрото да ви харесва. Ако не ви, да не ви харесва. Окей, аз в момента ще изпусна на моя ролер костер. Браво. Аз преди едно мое куче го пуснах. Моя вълк го опуснах, беше яд якото. Къде си опуснал? Папо Ролан Коста. Ааа. Тъпо хуничката. Докато седеш. Сега ще права на 16 лева ще търса диаманти. Така. Диаманти. Искам диаманти. Така, виждате левелите къде са. Ще го показвам към тасията, ако не го виждате. О, чакайте. 15-16, добре. Търса. Така. Но, не. Сигурно за дърта има нещо. Като че ли нищо не е. Много ще се радвам, ако открия диаманти. Оф. Да, всеки се радва. Тъп гравел. Гравел. Факин гравел. Добре, май тук нищо не открихме. Я да видим на тука. Не. Не. Добре, но две... Ще пробвам тактиката с 10 купчета напред. 4, 5, 6... О, редстоун! Редстоун! Не, дали си сега? Да. О, ще трябва хода да горе си направя кирка. Ай, сигурно се налага да паузирам клипа. А редстоун, не знам защо го взимам, обаче ми е кеф да го имам, да имам редстоун. Да, кеф ми е. Пълна там може се наложи да правим някакви уроци. Е, ако правим уроци, аз мога сами с мод. Някой правят много клипове и показват модове. Съм гледал. Мхм. О, колко много редстоун. О, колко много редстоун. Добре, няма нищо. Но запълниме с дърт и продължаваме още редстоун. Дано да е добър знак. Редстоун, ти много мина ли копаш? Какво екаш не? Тъй като стигна до бирата, може да вземеш да оголемяваш.
Е, да. Кога са левайте? Добре, кирката ми свърши. Прибирам се и си направи торчове. Добре, аре, аз ще паузирам клипа. Пак ще видим, аре. Така, завърнах се в къщата. Сега... Ох, малко съм хримав. Извинявайте. Така, слагаме дървото, видиме голда. Да, изпекал се, много ясно. 8 голд. Перфектно. Си вземе... аре, 10 кол за торчове. И 6 стика. Си направим още стикове. Така, стикове. Така, ако мислите, че не... Ако ме питате как може да взимате цялото количество, например, торчове или какво са там, аз мога как. Значи, натискате върху това десен бутон и става. Значи, един стак и още 3 редстоуни. Така, мисля, не, кирката си направим, 2 кирки. Така. Добре. Готови сме. Ой, да се пусна на... Изи. Така, и пак ще се налага да паузирам клипа. Аре, до после. Добре, завърнах се и си на... Както видите, си направих още неща. Вие видяхте, да? И сега продължаваме да копаме. Да потърсиме, да разширяваме, да правим като пещера, това ще стане. Ако открием пещера, още по-добре. Гравъл. Мразя гравъл. И аз. То кой не го оби... Кой не го мрази гравъл? Ох, торче ми падна. Това е полезно на флинт, според мене. Да, и според мене. И добре, хора, мисля да е това за този епизод. Ще се видим в 8. Айде, чао!